Здравейте! Днес ще ви покажем как се правят меденки. 2 яйца, 1 чайна чаша захар, 2 препълнени супени лъжици мед, 150 мл олио, 1 чайна лъжица сода за хляб, 1 чайна лъжица канела, 1 пакетче ванилова захар и около 400 грама брашно. Първо разбъркваме с вилица яйцата, захарта и меда. След това добавяме пакетчето ванилия. Канелата. Содата. Олиото. И накрая брашното. Продължаваме да добавяме брашно, докато тестото не стане толкова твърдо. Слагаме хартия за печене в една тава и оформяме тестото на топченца. След като ги направите, слагате ги във фурната на 200 градуса. Слагаме ги във фурната. Трябва да ги извадим, като станат толкова кафяви. И ще ви покажем нашата тайна за меки, вкусни меденки. Слагате 2 супени препълнени лъжички във водата. Сипвате в една купичка вода и слагате 2 супени лъжици захар. Разбърквате, докато не се разтвори захарта вътре. Вече когато са изтинали меденките, можете да ги потопите в тайната вода с захар, която прави меденките много, много мекички и вкусни. Сега топваме. И оставяме в друга тава.
След като ги потъпим, трябва да ги обвием с фолио за една нощ и да чакам. Видяхте ли, че не е трудно да си направите сами децата меденки? И може да изненадате с тях приятели, роднини, лели, чичовци, баби и други. Благодарим ви, че гледахте.